Много близо един зад друг. Иван Живков сега има да изпреварва съперниците си в Хикс-4. Между другото трябва да ви кажа, че в това състезание рекорден брой автомобили от този клас. Цели 8. И така, дами и господа, много внимаваме сега как ще пускат нещата в ще бъде отново победителя за трети път в дивизия 1. Вижда се в това му участие. Сега тук пристигна и кмета на Монтана, господин Васко Живков, председател на Организационния комитет. Специално за него аплодисменти искам в този момент да го приветстваме. От командировка се върна човека, не е трябва тук обаче отново си изпати Иван Живков от опита му да изпревари. Иначе перфектно работещия в това състезание за преминаване напред. Умее да управлява този това, което каза в момента господин Живков, обеща, че ще има награда и за фейерплей, освен паричните награди, които има в състезанието. Да видим кой ще се пребори за тази награда. Е по-интересно, защото тук вече в състезание като рали кроса просто наистина трябва да си голям мъж, за да го спечелиш и това звание. И така, остава 3 обиколки, в които се решат Александър Томов и Анатолий Кръстев ще влезат в финал А. В дивизия 1. Назад нещата вече са ясни, обаче в челото става много горещо, защото малкото опит на Томов му пречи да предприеме атака. Две обиколки, за да го стори, да видим дали ще му стигнат. И Анатолий Кръстев е изключително добре подготвен на автомобил и много опитен като пилот. Няма как да се предаде така лесно. Пламен Цветанов обаче има проблеми с автомобила, едва се движи. Километър до финала на тази серия. Малко 900 метра остава да се реши този спорт. Край трасето обаче вече е спрян и автомобила на Николай Николов, който не продължава в състезанието. На практика ще има работа за колата на сигурността тук. И така, дами и господа, пригответе се за сериозни аплодисменти, защото мъжката битка, която наблюдавахме в този момент е на финала. И Кръстев беше в изгодната позиция, но няма как. Това беше възможността. Използва максимално Александър Томов, заслужава адмирацията, но тук си да атакува такъв опитен пилот като Кръстев. И второ място, но въпреки това, се рекордно състезание за бившия волейболист. Дами и господа,